Здравейте, Жарки! Казвам се Граденев и съм вашия организатор на храненето и днес моят съвет е свързан с това вие винаги да се целите в това да постигате дългосрочни резултати. Когато ние искаме да достигнем до дългосрочни резултати, винаги търсим методи, които да може да ползваме за дълъг период от време. Когато ние сме гъвкави, когато ние търсим начин, по който да се погрижим за нашето тяло по-добре, винаги можем да го намерим. Който търси, намира. Но важното нещо тук е, когато ние искаме да се погрижим за себе си в дългосрочен план, да гледаме на нещата като такива, с които трябва да живеем. А ако трябва да изберем между гъвкавост и това да бъдем като войници, без да изразяваме мнение, да следваме някаква диета или някакъв график, режим или каквото и да е, то тогава то ще доведе до един момент, в който ние вече няма да искаме, няма да можем и всичко ще бъде различно, защото единственият опит, който имаме тогава, ще бъде следвай това или проблем. Докато в случая, когато ние сме гъвкави и го погледнем като от тук нататък до края на живота, как мога да го променя, е всъщност, че тази адаптивност, тази гъвкавост е свързана с знанието. Знанието за това какво е необходимо за нашето тяло и колко е необходимо и как да го съчетаем така, че на нас да не е вкусно, да не е приятно и все пак нашето тяло да върви в посоката, в която ние искаме. Да качваме килограми, да сваляме килограми, да задържаме килограми и всичко останало. Това е основната концепция, в това лежи основната концепция на това не да следваш като кон с капаци или като войник да изпълняваш всяко едно нещо, ами да вложиш мисъл, да видиш през твоя опит как можеш да го адаптираш, но все пак да вземеш основата от човека, който е създал това. Вземаш основата, прилагаш я, виждаш кои са най-работещите неща за тебе, адаптираш ги към това, което ти искаш да притежаваш в своя живот и оттам нататък живота става различен, става по-пълноценно храненето и оттам нататък абсолютно всичко в нашия живот се подобрява.